Влезе ли кажи? Найди бушката да си. Ще снимам как караш. А? Какво? Ще снимам как караш. Защо? Така. Си го имам за документ. Преча ли ти? Да. Ще излече. Мамо, ще снимам баща ми как кара. Снимам ти се само душата. По-среща. Не, точно си расна, нали? Ти се светата не е. Къде ни развалиха реката, колко ще Покажи А? си, хвали да слушам. И захилял се като... Ма знаеш как ми взе да мириши? И ми се захилял като ненормален. Мангали. Как я побия, как я убил. Оле, прибрахме ли всичко наистина? Ножове това прибрали. Захилял се като член. Черната лангон. Ма ти не я виж чантата отдолу ли? Стига, сега не мога да видя нищо. Трябва да видиш. Няма да видя, защото не мога. После си ми ядеш коя. Да, после като сидим почти време. Коя чанта? Никоя. Е, там на раницата отгоре има ли черна чанта? Тук не виждам. Еми ти ги треката и ще видиш. Не виждам. Има. Добре. На баща ми чанта. Захилили са, малеци си. Ще ми мириши тук на... На помия. Да, ще ям динето, се на ям помия, значи. Мислете са бе, хора, да там сядат с тия букуджийски камиони. Бати и Зора. Той ми слуща да ям и всичко. И ми се зи котил да има галя. Дядка го кара. Мисля, да. Ох, мама, кърата голяма. Там временна е. Време на скъси панталон. Не мога да ги разбира тия хора с панталони, с ханци. Тя трябва да е модерна, човек. Временна е мамо стара суши, една широка рокля. Аз с тази широка рокля не мога да